Здравейте, приятели на Янатарко Тим! Започваме кулинарната рубрика на нашия блог с една френска класика, а именно Морчело Есполента с патешки мус. Здравейте, приятели! Питате се какво е това? Това е голема жекшън, с която ще напълнили сме с мус и ще пълниме с крочулите. Ето имам си тук асистентка. Хубава асистентка. Здравей, приятелю! Здравей. Здравей, преди да започнем, защото това е много отговорна френска задача. Ай да. Ай, започваме. Наведи леко, наведи така. Вкарвам. И се пихме на едно. Не. Чакай. Каква е тази инжекция? Чакай, почивко, мори се. Чакай, на здраве. Ама не се смей, тук ще пълним до 11 часа. Държа го. Така. Ето тръгва. Мале, теперь ми ръцете. Нямаше ли по-голяма инжекция? Не. Крицов. Ветеринарна аптека. Чакай. Изпитих се, това ще не дълго видео, но то си е труден карал. Ще ви покажем се най-после, ще ги пълним до 12 и пак ще се включим приготвяне. И по принцип става точно така. И така, ние ще продължиме и ще се включиме, когато започваме готвенето. Достигнахме до пълен френски оргазъм. Тези гъбки, които днес направихме сутринта, Морчело Есполента, напълнен с прекрасен патешки мус. Вивенда претърпяха своето развитие и достигнаха до тази чиния, която ни довежда до екстаз. Но гледайте, ето го нашия дегустат. Това е много важен човек за мен. Приятели, отвори си очите. Не устата. Очите. Сега той ще дегустира. Коя си бира? Да врътнем рулетката на любовта. Първата. А, бондя! Много е хубаво. Не. Така, приятели, ние ще останем да си хапнем с това прекрасно френско вино. Хубавата чиния. Ако искате да гледате още френски, италиански, китайски, испански и табиети, следете Янатарко. Какво беше? Янатарко Тим. Аз само се облизвам. Нашия YouTube канал. Абонирайте се. Ще има и награди, но те ще ги видим на малко по-късен етап. Обичаме ви. Стъка няма да го е. Жири, гасете. Почваме да хапваме. Обичаме ви. Само спускаме. До свидания.